Здравейте, дами и господа! Аз съм Деян Лазаров и добре дошли в канала Game or Play. Третото нещо в поредицата Опитай и оцени е Лава Бер. Разликата е в вкусът. Името на този вкус Лава Бер е Santa's Cookies и отново е на Christmas Edition. Нямам търпение да го пробвам, но гледайте до края, за да разберете каква оценка ще му дам от 1 до 10. А сега, нека да го пробвам. Има вкус на бисквитка и е втората напитка бисквитка, която съм пил след Wave. Лично много не ми хареса. Като финална оценка ще му дам 6 от 10. Даже и 6 не заслужава, 5 заслужава, но има някои неща, които ми харесаха. Тук поне хубаво сте го направили. Това беше видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да сложите лайк. А от мен, чао!